Искам да благодаря на всички поканени гости, защото това е правилният път, който младото поколение иска да върви напред. Събрали сме се тук с хора, които най-добре разбират материята в България. Искам да им благодаря. Искам тези хора да бъдат честни, отговорни, да вярват на младото поколение, което аз не си съмнявам, да им дадат правилният път, правилният подход, правилният аргумент на посоката, което те трябва да хванат, да им начертаят първо една пътека, да тръгнат по нея, да отъпчат хубаво, да си направят своя път и да върват по него с високо вдигната глава. Аз не се съмнявам, че тук всички гости, които са присъстващи, ще направят всичко възможно да дадат най-правилният и най-подходящият път, който те могат да хванат. Не се съмнявам, защото вие сте хората, които сте най-подготвени във всяка една материя в нашата държава. Това казах и на Ангел Георгиев. Не искам нито една критика, независимо кой се казва отляво или отдясно. Искам да слушат тези хора, да ги опътят, да им начертаят пътя, а това какво е в ляво или в дясно, няма смисъл да критикуваме. Аз няма да критикувам. Също ще изисквам от тях да бъдат честни, отговорни, да се слушат в съветите на тези големи хора, защото без тях едва ли може да имаме някаква насока. Виждам много познати лица. С Емил Христев се познаваме повече от 20 години, 25 години. Професор Константинов също от много години. И всички останали, които ще направите така, че тези млади хора да върват по правилния път. Никога те не са казвали: искаме да влезем в политиката. И това го запомнете. Никога. Искат да имат едно правилно обучение, едно правилно развитие, за да може, когато завършат, да имат правилно и начертан път. Затова, Ангеле, пожелавам ти много успех. Застанах с вас да ви подкрепя. Затова искам да бъдете отговорни, както винаги, да бъдете честни с хората. И това, че има някакви разгласия, кой е Орлов мост, вляво или вдесно, няма значение. Мисля, че ние го показахме 1994 година, че не се разделихме. Искаха да не разделят. Ние се обединихме и направихме това, което направихме 1994 година. Затова Орлов мост може да се съедини. Може да направи така, че всички да вървим по правилния път. Аз не деля хората на групи. Никой не съм го правил, няма и да го направя и сега. Искам тези млади хора, застанах пред тях, да ги вода, да ги вкарам където не могат те да влезнат, където не могат да бъдат чути. И затова искам още един път да благодаря на всички, които са поканени тук, да ги опътите, да знаят, че без вас няма да се постигне нещо. Затова искам една голяма молба към вас. Опътете ги по правилния път, дайте им наставления, те самите да изберат своя път в живота. Благодаря. Ангел Георгиев, нека да каже. Много благодаря за думите. Уважаеми гости, уважаеми професори, преподаватели, колеги, приятели, благодаря ви, че днес дойдохте тук по наша покана, че днес сме заедно и тук.
защото наистина имаме нужда от вашия безкрайен опит и безценен съвет. Още повече днес, когато виждаме върху нас как абсолютно несправедливо се стовари авторитарната мощ на институциите и политическата система. Преди всичко искам да направя оговорката, че нямаме претенциите да представляваме всички студенти, или всички граждани, или всички протестиращи. Представляваме тези, които вярват в това, което правим. Представляваме тези, които вярват, че това е правилният път. Казвам го, защото не искам да се допуснат спекулации или неразбиране от ваша страна. На мен, а и на моите колеги, най-много би ни се искало да сме единни. Но за съжаление, след повече от 2 месеца протести, видяхме, че гражданското общество се разедини. Настана едно разцепление сред протестиращите, липса на обединяващ център и разнобой в говоренето и искането. Това за нас създава опасна енергия. Опасната енергия, когато хората са разединени и разпиляни. Липсата на единомислие може да доведе до там, след няколко седмици, отново да ни управляват познатите хора, които да доведат ситуацията до там, че ние пак да сме на улицата и да протестираме. А именно това за пореден път ще доведе до нови избори, до нови подобни ситуации на напрежение и нагнетяване на обстановката, до дестабилизиране на държавата. Ние сме на кръстопът. Ясно си даваме сметка, че пред нас има 3 варианта. Да останем на улицата и всеки 3 месеца да сваляме правителство. Отново и отново. Това е възможно най-лошия сценарий. За всички нас, студенти, и за всички българи. Втория вариант е да минем под крилото на някои от сега съществуващите политически сили. Явно и неявно всички те желаят точно това. Дори вече предлагат псевдограждански квоти в листите си. Третия вариант е да се опитаме да направим, все още е възможно да се опитаме да направим нещо. Нещо свое, нещо обединено, нещо, което е на студенти и граждани, с ядро и обединени студенти. Помолихме ви да дойдете тук, за да чуем вашия съвет. Имаме нужда от вашия опит и експертност, за да намерим пътя, по който трябва да поемем. Поради това, нека да ви кажа какво направихме до сега. Поканихме господин Христо Стоичков да бъде наш обединител и наше знаме. Изключително много се радваме, че той прие и е изключително активен и защитава нашите позиции навсякъде, пред всички медии, пред всички недоброжелатели. Неговата роля е да бъде гарант за честността на нашите искания, нашите виждания и на нашите намерения. Господин Стоичков неведнъж е бил обединител на нацията. И може би заради това народът, който беше с нас, Орлов мост, посочи именно него. Но въпросът пред нас е от тук на къде. Поканихме ви тук, за вашето присъствие отново благодаря. Това е първата стъпка. Второ, но не хронологично. Ние създаваме движение Орлов мост. Движение Орлов мост, което да бъде ядрото, около което да се съберат всички желаещи да постигнем това, което сме тръгнали и което се борим заедно. Всички протестиращи граждани, които смятат, че гласът на народа трябва да бъде чут. И трето, което е много важно, е следното. Ние се обърнахме към много медии, към партньори и така нататък. Но Дарик Радио откликна на нашата молба и безвъзмездно създаде платформа, която дава възможност на всички граждани,
които желаят да номинират себе си или свои представители за участие в управлението на страната. Това е реалният граждански вод. Това се прави за първи път в България. Това е най-демократичният начин за издигане на представителите от граждански движения. Вместо те да ни бъдат натрапвани от политически партии или от неясни и съмнителни субекти. Това е, което направихме до сега. Възможно е да има и други решения. Не отричаме правото на всеки да е на друго мнение, да мисли по различен начин и да предприема различни стъпки. Но ние избрахме да действаме по този начин, защото за нас, в малкото време, което остава и разполагаме, това е единствената логична стъпка и единствената, която е реално предложена и вече действа по някакъв начин. Сега предстои да изберем пътя, по който заедно да поемем. Надявам се заедно да начертаем ефективните решения, така че за първи път новата ни история, гласът на народа, наистина да бъде чут. Студентите се борят гласът им да бъде чут години наред. Промените, които студентите искат и заедно са обединени за тях, са изключително фундаментални. Това е пътя, по който студентската общност в България трябва да поеме. Тези промени вече са закъснели. И ако ние сега не се преборим заедно, наравно с тези промени, свързани с студентската общност, да се случат и всички промени, които са закъснели също толкова, това нещо, според мен и моите колеги, няма да се случи скоро.